Здравейте, пичове, аз съм да Project Viking и ще подсъкам малко Warframe, за да събера такова малко галиум, за да може да си крафтне един хубав такова чук. С мой приятел Колтен ние ще подсъкаме. Ще да видя дали са като. Окей, скинто. Знаеш ли какво е Тауер? Така да е Оркиндерликт. Не, Оркиндерлик. Те само да видя. Как се казваш този чук? Фрагор. Ники. Чакай да го видя. Weapons, melee... Само един галиум ми трябва. Имам в момента два. Да. Добре, айде да играем на ония бос. Аз съм тук оръжията, не съм включил само Драгън Микана. Добре, хубаво, айде да... Чай сега ще пратя. Това е Join Station. Ако аз те го инвайтна. Чакай да видам. Влизни! Фале Join Session. Чакай, пак ще пратя. Има евенти след това. Да вземем едно галиум, май да играем на... Ивента? Омага не мога. Давай, ще се пробваме. Той трябва... Да, на евента за Оркин Каталист. Давай. Не става. Я виждали си на... Аз съм на публик. Натърси на Friends Only. Добре, Friends Only. Какво става? Ами ако аз си... Не, това не става. Чакай. Аре, джойни бе, бати шиванта работа. Айде бе! Как трябва да го направим? Хора, аз ще спра клипчето на пауза, докато Никито джойни при мен или аз при него и ще го пусна отново. Добре, хора, Колтен влезна при мен и като влезна имам чувството, че мога да да дигнем някакъв дерник. Добре, айде пускай на ония бос и да почваме. За фейч му остават още 1 час и 1 минута. На мен сигурно ще ми стане към 10 часа. Аз Нептун май нямам. Не знам на коя планета беше. Чакай. Търси някаква планета, дето има галиум и намирай боса. На Оран трябва да е. Аз нямам уран. Имам Ерис и седна. Давай. Мамасита. Мамасита. А това не е ли от тази Бада Бест? Да, тя. Това е... труден бос. Мисля. Не спомням как беше. Акробат. Ако е то, дето си мисля, ще даде доста гамен. Ако даде Че 5... беше за някакъв. Представям си, ако ми даде 5 галиум. Ще даде най-много 2 става. И 3 повече. Хубаво. Ето го Симеончо. Ето мене. Да, Готин виси като се едно някакво злато. Той се е вярно, де. Че?
Чакай бе, лаза енерджи, тук има... Аз вече съм на пълна Въй! енерджи. Телема, че не има бута. Аз... Ти не има бута. Аз се разбрах как да бия около 600 000 демидж с Парис Прайм. Как? Ами трябва ми един специален мод, или беше Overextended, или... Това. Абе, я го каква и ти, че мен ме мазил. Heavy Caliber беше. Аз един път набих, знаеш колко такова демидж на едни. Остай ма бе! А, тос ли бе, тос? Пуска то, Мамка ти ти. го развърши. Има пипа, има църно. И ти мене бе. Айде бе, куче. Без. Пратя ги на 5 км. Херкулес! Ревни го, аз ще го трепя ето манго. Въй, разрязах го. Не, остай ма. Искам да си трепя сам. Аз викам да си направя тази братва, то чук, защото много ма кефи. Един път бях гледал геймплей на... Не мой му цепи бе, Гъс Мършъв. И Херкулес отново падна. Аз го ревна, че такой. Съдно се бяха паднали на ръката. Така ли? Какво ми пускаш толкова? Ти с 100 Бах ти, няма как да ми... ма- Леле, набих му 4000 демидж. А то тук беше. Ако ми даде един галион пак... Стана ни видео, мисля, че това бос е за аш. Кой е за аз, винаги ще играя. Защото мисля си го крафна. О, господи! Они ревайвни. Хубаво, че имам Iron Skin. Херкулес! Аз паднах бе! То за говна сте ви бе! Не! Какво сега нямам за тройката? Моля, съжалявам! Имам ревайвъл, спокойно. Умирам! Не, тък му ще да дойда да те ревайвна. Аз го убих вече. Йо, ти тук дет ма свали бе, И мен гейче. също. Те си изхвърлих ревайва. Всяко не ми даде галион, си разбием главата в клавиатурата. Да го душиш! Въй, как го разрязахме на две! Лео 16 просто правим. Аз не дигнах, ужас. Даде ли ти галион? Да, даде. Не даде. Аз би трябвало да имам. Да, галионче! Се пробва. А? Да, той също съм прав. Не. Поне тук да, галион. Леле, колко работи качих от този бос. Той сега сигурно ще даде аш хелмет или там ще си. Аз това съм си. Не! На 88 кръв съм. После чудовище дава за никс частите, а когато е... What the fuck? Къде си? Е, тук много напреди. Спокойно. Това много бързо ми свалят от такова енергията. Да не безпокоят. Дън. Бати хакването, брат. Знаеш колко хаква е го ти... Нищо не ме бия. О, мага, аз го бях такова, само едно ми остана да го оправя. Всичките ги раздробих. И еврика. Сигурно аз съм поел най-малко демидж. Сигурно!
Несигурно е. Да, сега да съм поел най-малко и... Аз съм поел най-малко. Да, аз съм направил Аз най-много. ще си... Аз съм направил най-много кила, най-много хитчата, най-много мелекила, най-много умирания, най-много апгрейдове някакви, най-много абилити са... Не, равни абилити сме използвали. Че си бил по-точен от мене. Ето. Той, който поема най-малко демидж е по-точен от другите. Аз мога дори аз да си такова. Сигурно, може. Ти даваш ли ми? Уранус. Къде? What the fuck? Къде ми е Уран? Си 5 минути и 54 секунди. Достатъчно ли ти беше кългали или ти трябваше един? Не, вече са крафта. Добре, къде си играем? Само тук. Където има пърто, за да взема пъртинката да леса. Какво стана, бе? Сейчас съм. Още ли снимам? Много бъга работа. Че само си го апгрейд на... Че само се апгрейд на Райно. Не, чакай. Само ми вадим това. И още не мога да играя на гейма за ранг. Знаеш колко точки ми трябват? Чакай, това ме пусна, бе! Наистина ли? Да, сам ме пусна. Добре, сега ще им вадя. Знаеш колко точки ми остават за ранг гейма? Колко? 2! Не се шегувам. Но каквото и да вдигна ранг, ще ме пуснем да го играя. За Hiko Prime да вдигне ранг, но сега още съвсем малко. Значи, айде ватваме. Чакай, влизам. Още пътувам с кораба. Това оръжие нямам търпение да го пробвам. Фейч. Знаеш кой е готин? Хубаво. Чакай. Тъкмо влизам. Знаеш ли, че аз съм некросистем и некрос-шасив? Ай, чакам та тук. Моля? Некрос-шаси крах, значи ставаме само... Некрос-шаси и некрос-систем, оставаме само филмет, ще го имам. Там зомбита има ли? Не. Тук сме при тия пичови. Айде да тръгваме. Аз тук се взимам тази брадвата. Тук сме само аз и ти. Не! Защо? Леле, Мони, виж колко уейва трябва да минем. Въй! Ще минем, ай. Ще се гърчим. Чакай, тия не са ли от нас? Тия... Бе, какво прави тия тапаци? Викви сте... Тия пичове не трепят. Тия пичове май го бият. Мотни ги, бе. Тапаци. О, Мони, тройката ли си пусна? Да. О, господи. Значи и тройката сме пуснали. Така. Аз имам 150 минути сега. Чай малко. И Сега си- само да видя колко демет са на... Как бе, човек? Как може 84 такова да си набил? Аз
наистина се обърках и викам, че не се от нас тях цепа. Дай, аз искам и да ги изцепа, бе. Това ти, какво са от нас, че... Не можеш ли поне да ги трепи? Че има щит да го сложа, да ми вземат демидж. Като видя някакъв еткъв, те от лошите, не зомбета ми, тия лошите, направо тръгвам към него и искам да го отрепя. И аз. Защото аз съм свикнал, като видя някой, веднага да тръгвам към него. Какво? Още ли не е умрел? Още Само 8, погледни го добрата стана. 8. Нали? Да. Човек, ще ми кажеш ли на аж какви са таковата магийки? Единичката шурикен, двойката става невидим, тройката се телепортира, лутата става на много ашове и ги коли. И най-малко им бие 3000. Най-малко им би. Оркин сел. Аз мисля да си направиш. Оркин сел ли ти даде? Да. Къде? Аз го взех, бе. Ма къде ти го даде? Тука се ми го показа. Долу. Дай на мен. Трябва ли ти Оркин сел? Да, за да си крафна Necros ми трябва 2 Оркин сел. Аз имам около 2 вече, да. Аз имах 16, обаче си ги схабих за тия всичките правим оръжия. Дед ги гледаш. Дед ги използвам. О, моят какъв съм. О, господи. О, да пожалаш така мълката. И Яба! още се моля, аз вече имам да си крафна Necros. Виж, къде даде още едно оръжие. Добре, ти си забил 81. Имаш Damage Shaken 100%. О, май гад. Тотал килови 71, па 17. Вече съм взел... О, мале! Гами го свалихте, бе! О, мага, колко хубаво се чувствам като ги убивам. Ами аз тъй. Че? 29 демидж. Иха! Аз съм демидж тейкен, съм набил 60 пъти 40. Аз колко демидж съм набил? Чакай. 72, па аз 28. Меле кил, ви имаш 51, па аз 24. Да, ти винаги... Къде е той? Ето го. Да. На ламиките. Още лева! Така, днеска е неделя, ужас. Много бързо минат тези дни. Една зимна ваканция, ако ни дадат около 5 години, това вече ще ми стигне за много. 18 пластида. Мене ми трябва въобще вече. Болтор 25 левел. Взимам да игра сам с Хико Прайм, за да ми дигна лева. Не, така иначе ще имам стигнеш по 9. О, ес, мадафака. Как си пуснах ултата. Сега вече ми олекна. Аз тук се го пускам. Давай! Четвърка!
Къде е? Кой е аз? Какво? Нищо не съм казал. Виж какъв атак спит имам. Познай какво е това. Той е пълен глупак. Кой? Ето. Самоубили са. Не. Гледай. Къде си? Не съм бърз. Ага. Бахти как храчи това. Айде аз да вече ми изстрадих. Добре, на мен ми залиха айрон скина. Те зомбита дет гърмят много ма дразнят. Те най-лесно са живота все пак. Ги свалят ми много бързо бронята. Те така вземем за улта. Hey dude. What's up? Какво е тук Херкулес, да? Хосе... човек, някой път трябва да задам профила да ми го минеш това с... Хосе, че аз не мога го мина. Много ясно. Кой левел си на Райно? Като му дигнеш по-голям левел. 15. 13. Като му дигнеш 15 левел. Ти на Херкулес, като му дигна там такова, като му го мина това, кой левел беше на... Оверон ли беше или на кой там? Да, на Оверон. Кой левел беше? 24. Много ясно. Бой, човек, я тук да помогнеш, че му... Ти ли съм написала тук? Да. Абе, Не ми викай мръсник, бе. Кой? Брат ми. Мръсник ми вика. 175. Бил съм 69%, 41% демидж. Ти справиш 46%, аз 54%. Най-много кила имам аз, 158. Хедшота най-много аз, мелекила най-много аз. Ето е много ясно. Абилитите ти най-много се използва. 10% съм аз съм най-точен. Най-много неща съм взел. О! Чек, яла тук. Ма аз нямам енергия, какво да правя? Бързо! Така ма нападнаха. Тук много изроди. На 5 кръв съм и паднах. Чай ще работи спокойно. Сам ми казвай на колко секунди си. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Давай! Тък му на една минута бях. Секунда. Да, секунда, минута. Ела тук, не? Да. 41 damage taken, 35, headshot килове 0, melee килове 76, upgrade receiver 6, ability boost 11, fire, така. Fire in the hole. Трябва ми само малко енергия да си взема аероскин. Енергия. Тук бързо идвай. Идвам. Пак си падна. Господи Боже. Не, паднах в ядрото. И останах на 34 кръв. Бързо. На много малко кръв е това. Отивам татка. Сам на 5000. Човек, ела от другата страна, много дойдаха. Трябва ми енергия доста.
Бах ти изруи ти, брат. Да, къде си? Натрупаха толкова много. Добре, направо не мога. Сам ми казвай на прокси пенис. На 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. А, така. Аз съм дах да ревайвнах. Това ме се струва. Ти ли, бе? Аз сега нямам Аз енерджи. съм паднал. Давай! Бе, младни са, бе! Маля, това е последния вейв. Ще живеем ли? Или не? Бе, сега трябва ми малко енергии, взимам да си пускам айрон скина. Без айрон скина аз не мога да живея. Усеща се. Абе, ти ме не Къде ма дърпаш? Аз искам да ми даде един мод Overextended или как беше там. Yes! Най-накрая! Еврика! Дигнах ли левел? Да, вдигнах левел на Frost Prime, на Hiko Prime. Аз съм Ще се четяр. разделим за малко да стане 7 ранг. Ми добре, ще дигаме. Към един мод. 26 Колко минути. минути стана Hiko? 26 минути и 43 секунди. И сега ще приключваме. 11 часа, не. А, към склада и после трябва да ратакам. Към 8 часа ще ми е готов сигурно. Добре хора, мисля да приключа нашето клипче, да ви харесало, абонирайте се и до скоро.